Знаеш какво стана вчера? Какво? Разделих се с Димитър. Как така? Какво стана? Нали правихте ремонт? Ти сега как ще справиш сама? Нищо не можеш да правиш. Бе, Вики, не мога да правя нищо. За какво ти имаш нещо време? Как няма да се справя този един ремонт? Пък и нали затова идваме до Артуаза? Тук има всичко нужно, вече не ти трябва мъж. Айде да я видим тази артуаза. Здравейте, във вашия сайт си харесах едни научни панели. Арни се казват, искам да ги сложа на стената зад леглото. Нали ги имате? Жестоки са. Добре, всичко хубаво, обаче ми трябва и подова настилка дъби. Жестоко. Виж каква комбинация съм направила. Нормален, много добре. И за да завършим визита едно готино, модерно полилейче, какво е според вас, ти вярвам? Добре, да ти значи не сменяш само стената, ами правиш цялостна промяна. Всичко сменям. Стената, пода, полюлея, мъжа, всичко сменям. Да ти кажа, направо от интериорно списание ми изглежда, се едно си го избрала. Но аз така си го представим. Много хубаво. Ох, Джулка, тъй като гледам с тази комбинация, Митко ще те допълзи много скоро. О, не, нов стая, нов мъж. Изобщо да не ми се вясна. Може ли да вземем такива?